Здравейте на всички, които ме гледат, аз съм TV Channel BG и тук с мене, кажи си името. Аз видеогеймър. Да. И това е костюм неговия сервер, който беше направен днес. И да, сега ще покажа първо как ги спална на спална. Ето ще спални, welcome to Awake God. Сега, да, това е спална by Vico Gamer. Така. Така. Тук си имате китовете. Сега да покажем, сега да покажем Чай така нещо. Кажи. И хора, качих един клип между един друг на ревю на сървъра. Обърках ги направо от най-тъпя. И обърках хора. Сор за грешката. Да, ето сега справя. Ревю. И хора, пак казвам сори, мама. Не се чува. Що? Майка ти не се чува, бе. Ко? Сега майка ти не се чува. Ти знаеш за колко хора? Не. Ами? Не знам. Аз мисля, че, нали, защото преди шумиш. Знахме. Ко? Не. Нали, там гости нямахте, какво има? Какво? У вас какво имахте? Гости? Никой няма. Ага, окей. Сега, вар... Не. Тук лаги е ужасно. На Недъра, да? Да. И да ви харесва Скотбор статите. Да. Ето... Това е тази хубавата песен, бе. Ами, от на бела ми телефона. Най-санерската песен в света. Нали? Ще вас Санни направо. Може да Санни някой. И хора, пречиствам 23 гигабайта, след 30 минути е готово. Вар трейд. И ето тук си трейдват и айтеми, например, един тук... Вика ли хората? Да, бе, вика. Кой вляза? Ама сега е късно и те... Вие се слегна, защото трябва да сколко. Да, обаче. Аз вчера, ако имах интернет, ако плачкаш там за интернета, дет се плаща, ще да ти го дам тогава и да го включим. Аз и без той вчера го правих. Минавам. Те си имат рулс, бе. Какво имат? Като пишат рулес в чата. Да, имат. Да, аз мисля, че трябва да правим, ама то има. То има, то си има, аз съм правил. Но аз кам настройвал съм неща. Окей. Да, също... Шек, знаеш какви песни обичам? Дъбстепове, брат. Най-ма радват. Например, Love Souls ремикса на GKF. Да, който има над 100 сабскрайбера, ще е ютубър. Сървъра 247. Да. Цяла нощ. AK си къде е включен. GKF Love Souls. Колко съба имаш, бе? Аз въобще
Аз това ми е от новия ми канал, в смисъл. В другия Другия ми имах към 20-30. се съмниш ли за мене от двата? Аз съм съмна. С двата? Да. Добре. Така. А ти му да мога. И мисля, това да е... Трябва да закрепя, дано да ви харесвам. И дайте положителен вод, коментирайте, харесайте и ще има това линка за канала на Айсмил. Гамарчо. Да, гамът. Чакай. Спря ли клипа? И не, сега ще спрям и да. Това е. До скоро, хора. До скоро.